Само за няколко дни, на определена дата, място и с декрет през 1944 година в Скопие бе създаден книжовен македонски език, който не е нищо друго, освен вулгализиран български език. В сърцето на Европа, в средата на 20 век, в Република Македония бе съставен нов изкуствен език, прият с гласуването на 10 учители, един поет и един политик.